Така, сега ще се хапна черно хлябче с малко витамини и с мляко и с сирене, иска да кажа. Вкусно е. Между другото, искам да повдигна въпроса нашите деца какво едат в училище. Дали е хубаво, лошо, не знам. Правилно ли ги учим на навиците за хранене, не знам. Между другото, това е много вкусно. Един необикновен сандвич.